Добре дошли в моята кухня! Сочни пържени и пухкави кюфтета. Сега ще ви науча как да ги направите и със сигурност ще блеснете пред всички. И близки, и неблизки. Кайма, кромит лук, яйце, галета и подправки. Започвам първо с наситняването на половин главичка кромит лук, тъй като тази глава е много голяма за количеството кайма, което ще ползвам. Колкото по-ситно е нарязано лука, толкова по-добре. Затова правя два прореза и след това по този начин ще се получат тези мънички купченца, които са много важни за пържените кюфтета. Време е сега да подправя и каймата. Каквато кайма харесвате такава? Кимьон! Прекрасна подправка, която обожават особено в Южна България. След това сол на вкус. И внимавайте, ако купувате кайма, прочетете дали не е посолена. Следва магданоз. А пък това, което ще уплътни каймата, е галетата. Или пък стар хляб. Но с галета аромата става много по-силен. Счупвам яйце. И без черен пипер, мисля, че не може. Това, което прави кюфтето много сочно, е киселото мляко. А може и заквасена сметана. Добре да ползвате по-гъсто и високомаслено кисело мляко. 3,6% и нагоре. Слагам лука и започвам умесването. И това, което прави пухкави кюфтетата, е газираната вода. Единствената естествено газирана минерална вода в България – Михалково. А тази вода извира от 70 метра дълбочина в екологично чист район на Родопите с много полезни качества и прекрасен вкус. И нещо, което е интересно да знаете, особено бременните жени, могат да пият тази вода, когато чувстват киселини в стомаха. Това го казвам не от личен опит, но от семейен бих казал, тъй като моята дъщеря, която ме направи дядо преди няколко месеца. Докато беше бременна, всеки път като има киселини, пие вода и се чувстваше великолепно. Каймата започва да се лепи по ръцете, сипвам още малко водичка. Ето така. И като я омеся, мога да оформя кюфтетата. Ще ги овалям само в брашно и ще ги спържа. Омесих каймата и оформим кюфтета. Топим ръцете в студена вода и правим топчица и го сплесквам. Това е важно. Защо? По този начин изкарвам въздуха от каймата и когато започне пърженето, то излиза и кюфтето се надува. Любимия ми похват в обръщането на кюфтета е, както виждате, с лъжица и вилица. И пържим между 3 и 5 минути от всяка страна. Желателно е температурата да е около 170-180 градуса. Преминавам към финалната част. Погледнете какво се случва. Говорим за сочни кюфтета, като ги натиснете и виждате как излизат соковете. Това, което по принцип трябва да се случи в нашата уста, докато си хапваме от кюфтето. Ето. Прекрасни са. С нетърпение чакам първия коментар, че това е много вредно, опасно и се умира на мига. Сега ще видим дали това е така. Колеги, приятели и партньори, кюфтетата са неземно и нечовешки вкусни, сочни, ароматни. И все пак, ако държите или не можете да ядете пържено, фурната се включва на 200, даже 210 градуса. Горещия въздух е по-добрата функция. И там, за приблизително 20 минути, в намаслена тава, кюфтетата би трябвало да станат готови. Приблизително, защото всяка фурна пече по различен начин. Но е важното да пече. Благодаря на Михалково за водата, за спонсорството на това видео, както и на другите, които успях да осъществя до този момент. До нови срещи и целки на всички! We'll be right back.